Изет, колко остава? Близо сме. Малко по-напред е отбивката. Бързо, момче, бързо, хайде! Комисар, колата идва. По дяволите! Откъде се появихте? Спри, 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 спри! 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 Спри, ти казах! Кола с номер 3488 избяга. Това е колата, която напусна селото. Отдалечава се. Ще избяга. Повтарям. Изет, побързай! Кола с номер 3488 избяга от проверката. Бяга от мястото. Ние сме след нея. Ах, чичо, погубиме. Комисар, документите, които поискахте. Благодаря ти. Добре ли сте? Да. Селин, какво стана? Добре съм. Всичко е наред, спокойно, нищо ми няма. Ела да повървим, ще ти се отрази добре. Добре съм, директоре. Ела, раздвижи се, хайде. Еданор, донеси вода. Добре. Колата зави на кръстовище Къркюпрю. Следим я. След като бяга, какво ли носи в колата? Добре, да го пипнем. Зави! Ще изостанем? Върни се! Това е краткият път. Добре. Месот, какво правиш? Не се бъркай, не дей. Само не се бави. Чули? Добре, комисар. Стой! Спри! Полиция! Спри! Хайде, слез от колата! Слез, казах! Слез от колата! Слизай! Ела тук, ела! Какво носиш, а? Кой си ти? Искам адвокат. Ще видиш ти адвокат. Ще огледам колата. Добре. Изет, задръжте го. Какво е това? А?